Ренювиан обикновено се прилага под обща анестезия, когато обработваме зони на тялото, и бихме могли да я приложим с местна анестезия, когато обработваме, да речеме, зоната на шията. Най-често ренювиан се комбинира с липосукция, тъй като е необходимо да освободим подкожието от масната тъкан на пациента. И след като приключим с липосукцията, прилагаме ренювиан, за да стегнем подкожието, впоследствие и самата кожа. Ренювиан J плазма може да се приложи във всяка една зона при пациенти, които наблюдават отпускане на кожата в въпросните зони. Двойна брадичка или шия, ръце, гърди, корем, гръб, всички зони на бедрата, дори под бедриците. Отпусната кожа може да се получи вследствие на загуба на килограми, предходна бременност или всички състояния, свързани с загуба на колаген тип 1. С течение на времето колагеновата наличност в подкожието намалява, което е свързано с естествените процеси на стареене, и тогава ренювиан може да бъде много мощно оръжие за стягане на кожата на пациента. Ако желаете да научите повече за процедурата Ренювиан J плазма и как тя може да промени вашият външен вид, заповядайте на консултация в Reshape Clinic с мен, доктор Денков.